Здравейте! В това видео ще ви покажа как работи прането на пари. Първо ви трябва бизнес, който можете да намерите в Ray Real Estate. На картата е в долния десен ъгъл. Наблизо е фонтанът, а тук е автокъщата. А тук, например, има бензиностанция. Като влезете, ще видите всички бизнеси за продажба. Трябва ви поне един. За да купите, говорете с Рей, кажете, искам да купя бизнес, и купете двата. Целта на бизнесите е да вкарате повече пари в сметката си. Защото на банкомат, натискайки можем да внесем само 10 000 седмично. За да внасяме повече, са ни нужни тези бизнеси. Например, има поща, която можете да намерите тук. Влизаме, отиваме отзад, виждаме компютър, натискаме и започваме да перем пари. Кликвайки пране, задавате сумата за пране от наличните ви пари. След това кликваме потвърждаване. След това ще видим лента вдясно. Парите пристигат автоматично в сметката ви след 24 часа. И останалите работят по същия начин. Пощата може да изпере максимум 4000. Лош пере до 6000, а всички бизнеси са лесни за намиране на картата. Има символ на къща. Лот пере 2000, а Тако Тиклас може да изпере 8000. Така работи графикът за пране на пари. Ако видеото помогна, моля харесайте го. Чао!